Малака, той наистина е голямо. Тежко ли? То не мога да, аз искам да го дърпам, то не идва. Бая, чая, че не бях насил копчето, се записва. Стига, бе, човек. Да. Виж го, виж как натиска, виж го. Голямо, това е голям шарана. Аз го усетях при засичам това. Лелко, бре. Какво, не мога го дигнеш ли? Лелко, бре, бе. И бахни го тама, май бах. Тука снимай, бе, тука, бе. Да се вижда и макарта аванса като снимай, бе. Къде снимай само? Зад гърба се, отстрани се снима. Где да идва? Предади. Не, още има. Дали мина от другата страна на тройка? Мина, да. От другата страна. Снимай само. Толкова ли тежко? По-тежко от другите ли? Голям е този. Видиш как, ако излезе. Направи един удар той накрая пак. Так не е разбил. Тъй го усещам. Ти гледайте, не скъса, ти офсайд другото. Ами, аванс на гласа не скъса. Еба! Баш Мариан майсторът. Мина оттатък твой. Чак, ево ли. Върни. Баш Мариан майсторът. Това е много добро това. Това е голям. Да доле, да идвам. Не, аз видям от скепа, само снимай. Гиш, това е сериозно, бе. Много сериозно, бе. Пръта снимай, пръта. Пръта, гледай го, бре. Ти гледайте, да избяга сега, да ще моци. Не, като избяга, ще избяга. Аз всичката риба не може да се вади. О! Тук са от бабанки. Да го кипчосам. Аз ще го кипчосам, ти снимай само. Тук си професионалист уж. Где ще ходи на баба, ще каза. Това сме измъчи. Браво, балях. Човек. Това е доброчко сега. Перфектно.